Тази нощ подсъзнанието ти е казало нещо важно. Ти обаче се събуди, забрави съня за 10 минути и продължи живота си, все едно, че нищо не се е случило. Ако това ти звучи познато, следващите минути ще променят завинаги начина, по който гледаш на сънищата си и на живота си. Ако си се събуждал с усещането, че сънят, който си видял, означава нещо, но не знаеш какво точно. Ако си отворил съновници онлайн и си получил толкова общи отговори, че са ти били безполезни. Ако си се опитал да следиш сънищата си, но след ден-два си се отказал, защото системата е сложна и отнема твърде много усилие, продължи да гледаш, това е за теб. Защо нещо не работи до сега? Стандартните методи се провалят по 3 конкретни причини. Първо, съновниците дават универсални символи. Земя при теб означава едно, при друг човек съвсем друго. Личният контекст липсва напълно. Второ, докато търсиш тълкуването, вече си забравил половината от съня. Мозъка изтрива сънищата в рамките на минути след събуждането. Ако нямаш начин да ги запишеш веднага, губиш най-важните детайли. И трето, анализираш всеки сън, включително тези, които са просто шум. Без система не можеш да разпознаеш кои сънища носят реално послание и кои са просто реакция на вчерашния ден. Книгата "Сънищата знаят първи" не е поредния съновник с общо обяснение. Тя е система от 7 нива, която те учи да четеш твоите сънища с твой личен контекст. Ето какво ще знаеш след като я приложиш. Ще разпознаваш 3 скрити знака, които, когато се появят в съня, предвещават, че предстои нещо важно и ще знаеш как да действаш преди да се е случило в реалния живот. Ще разбереш кои сънища носят реално послание и кои са просто шум, за да не губиш енергия да тълкуваш всичко. Ще можеш да спираш кошмарите още преди да са започнали и да се събуждаш от починала, а не с тревога. Ще владееш проста система, с която тълкуваш всеки свой сън за минути без гадание и без объркване. И за да не губиш нито една секунда от съня, към книгата има приложение с микрофон, един ап, в който събужда се, натискаш запис, разказваш съня. То го транскрибира и ти дава тълкуването веднага на базата на системата от книгата "Сънищата знаят първи". С цветовата схема можеш да маркираш повтарящи се символи във всеки един от сънищата си и да видиш по-голямата картина с времето. Миналата седмица една жена ми сподели, че от 3 месеца сънувала един и същи сън. Непознат човек, тъмна стая, усещане за опасност. И след като приложи системата от 7-те нива, разбра, че сънят не е за опасност отвън, а за решение, което тя самата избягва да вземе в реалния живот. 3 дни по-късно взе своето решение и сънят спря. Ако искаш да разбираш знаците в сънищата си, да се събуждаш с яснота, а не с въпроси, да използваш това, което подсъзнанието ти показва нощем, за да управляваш по-добре деня си, "Сънищата знаят първи" те учат точно това. С книгата, приложението, речника на символите и шаблона за дневник на сънищата. Щръкнете върху бутона по-долу и попълнете краткия формуляр. Заявете вашето копие сега и скоро ще получите връзка, от която можете да я вземете заедно с всички бонуси.